Гол 2, номер 1, Боби Петров, шампион по тайм-атак за миналия сезон. Също така и неколкократен шампион на писта на Volkswagen съборите. Готов ли си? Готов е. Сега няма част от тази дисциплина, да видим как се справи. Напредно. Васил Деспотов от Volkswagen Racing Team. Целият Volkswagen Racing Team е днес тук на пистата. Също правоходител участник в съборите на Volkswagen и победител миналата година. Стоплици. Между другото, автомобилите на Боби и на Дулето са почти еднакви, имат някакви древни разлики. Двамата участници в тайм-атак шампионата, заедно и Стенли също. Първа обиколка малко по-бавна от тази на Боби, 34 секунди за Дулето. Да видим, че може да компенсира във втората. И финал за Дулето с време 1 минута 5 секунди и 3 десети.